Индустриален гигант инвестира 260 милиона лева у нас. Специализираната в медодобива компания Aurubis е третият най-голям инвеститор за България. Планът на дружеството е да увеличи вложенията си в страната ни в следващите 4 години. Тези средства ще бъдат използвани за модернизация на инфраструктурата в завода, който е разположен в Пирдоп. По данни на Coalface, Aurubis е на трето място и по приходи за 2017 година на българския пазар. Общата им стойност е над 2 милиарда и 500 милиона евро. На годишна база компанията отчита ръст от над 55%, като за 2016 година приходите им са в размер на 1 милиард и 651 милиона евро. Преди нея в страната ни са само български енергиен холдинг с оборот от 3 милиарда и 105 милиона евро и Лукойл Нефтохимик Бургас с 2 милиарда и 299 милиона евро за миналата година. Сега планът на Aurubis е да обнови напълно българската си база с ремонт на тръбопроводи, дренажни системи, комуникации и цели сгради. От компанията информира, че една четвърт от суровия материал от завода им се доставя на компании в страната. Италия каза не на новите багажни политики на Ryanair и Wizz Air. Държавният орган за защита на конкуренцията съобщи, че няма да позволи на нискотарифните авиокомпании да таксуват клиентите си за ръчния багаж от 1 ноември. Регулацията идва в момент, в който по-евтините авиопревозвачи се опитват по думите им да оптимизират използването на самолетните салони чрез намален обем на безплатният ръчен багаж. Това обаче няма да се случи за сега в Италия, след като местният регулатор нареди спирането на тази нова политика. А иначе Ryanair и Wizz Air съобщиха за всички свои клиенти, че според новите правила, пътниците могат да носят безплатно със себе си само малка чанта, която да може да бъде поставена под седалка. Ако искат да качат още ръчен багаж, трябва да платят допълнително. За желаящите да чекират такъв преди пътуването си, Wizz Air въвежда услуга, започваща от 7 евро за 10 кг куфар. Ryanair пък задължава клиентите си да плащат за същия багаж, който досега качваха безплатно. Според италианския регулатор, допълнително предвидената такса трябва да бъде включена в стандартна тарифа, защото налагането и след това е некоректно. Според законодателите в Италия това не дава възможност на клиентите да направят реално сравнение с тарифите на останалите компании. Първият сгъваен смартфон е тук, докато най-големите технологични гиганти се състезават с концепции и спекулации, кой пръв ще успее да пусне подобна разработка. Тя дойде от малка компания в Калифорния. Малко известната Royal Corporation обяви, че е създала първият сгъваем телефон в света и дори го показа. Компанията всъщност е специалист именно в производството на гъвкави дисплей и това до някъде обяснява смелия и иновативен ход. А самото устройство с името FlexPi беше показано за първи път в Пекин. Когато се разтвори, телефона представлява един дисплей с размер 7,8 инча. Което го прави по-голям от много таблети, но когато се сгъне, той представя три отделни по-малки екрана – отпред, отзад и отстрани на устройството. Компанията, която съществува от 6 години, заяви, че ще предложи продукта си първо на потребителите в Китай. Представянето на новия продукт изненада много наблюдатели от индустрията. До сега се смяташе, че Samsung или Huawei ще бъдат първите, които ще представят подобен телефон. А на фона на по-големите надежди, утвърдена компания да предложи истински работещо подобно гъвкаво устройство. В FlexPi вече бяха посочени грешки и недостатъци при работата му с версия на Android. $400 000 автомобила на Toyota с опасна повреда в двигателя. Риска идва от блокиране на возилата при управлението им и налага те да бъдат изтеглени от пазара, съобщи японския концерн. С подобна повреда са и японците от Subaru Corporation. Така двете компании привикват на принудителен ремонт хиляди возила. Неизправността, която е засечена в цял свят, засяга част от двигателя, която може да доведе до блокиране на автомобила при шофиране. Оттеглянето засяга някои от най-популярните модели на Subaru – Forester и Impreza, както и спортният модел BRS. Колите са произведени от януари 2012 година до септември 2013. Subaru обяви, че 101 000 от автомобилите, които трябва да бъдат изтеглени, са продадени в Япония. Не става ясно обаче колко от засегнатите превозни средства се връщат в Съединените американски щати и по други части на света. Toyota ще изтегли 80 000 автомобила Sirion FRS от пазара, като около 25 000 от тях са именно зад океана.